Протест блокира пътищата Русе-Варна и Русе-Кубрат. Причината за недоволството е лошото състояние на второкласния път Русе-Кубрат, който не е ремонтиран основно от около 30 години. Председателят на управителния съвет на агенцията Пътна инфраструктура Георги Тарзийски съобщи преди дни, че началото на ремонта ще е през септември, а срокът е 10 месеца. Стойността на ремонта е за над 38 милиона лева. Протестиращи заявиха, цитирам, всеки път ни лъжат. Не вярваме, че някой ще направи този път. От 5 години насам, по 2 пъти в годината, ни уверяват, че има пари, че по проекта се работи, но ремонт няма. Всеки ден пътувам от Кубрат до Русе и обратно. Пътят е ужасен. Ние си плащаме, за да караме по тези дупки. Те издигнаха и транспаранти с надписи «Този път води до безпътица», «Добре дошли на Марс», «Срам», писнани, искаме нормални европейски пътища. Участниците в недоволството заявиха, че ще продължат с протестите, докато не видят, че по пътя се извършва ремонт. На протеста беше и депутатът от ВМРО от Русе Искрен Веселинов. Той написа във Фейсбук, цитирам, «Днес подкрепих с присъствието си протеста с искане за бърз ремонт на пътя Русе-Кубрат. Истината е, че хората се измъчиха по този път, неремонтиран от социализма. Бях голям оптимист, когато успяхме да го включим в оперативна програма «Региони в растеж», но минаха повече от 5 години. Сега имаме ясен хоризонт от АПИ за започването на ремонта – началото на септември. Но у хората останала малко вяра, а се натрупа оправдано недоволство. От позицията си на народен представител, както впрочем и другите депутати от региона, ще следя отблизо събитията – за да не се пренасочи финансирането в друга посока. Впрочем, от последните си срещи в МРРБ тази седмица мога да споделя една добра новина. До края на месеца трябва да е готова обществената поръчка за първите два лота от магистрала Русе-Велико Търново.